Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. В момента се намираме на първите музикални хип-хоп награди в България. Сега може да видите малко повече от това, което се случи на партито. Добър битмейкър за 2012-та. Искам да благодаря първо на всички, които са гласували. Тя се счупи. Награда за влияние на хип-хоп културата. Фикше. Това е наградата, която печелиш, много се радвам, че аз ще я дам. Защото аз казвам, че я опознавам от 26 години от спортните лагери във Варна. Наградата на публиката на първите български хип-хоп награди отива при... Не се чете, между другото. Сещате ли се кой е? Лорен 100 кила аплодисмента за теб! И така, пробив на годината за 2012-та, the winner is... Слава! Аплодисменти за Попо! Благодаря! Бабито Попо си играе! Голямо напрежение, че я сложи ланеца, да съм като килата. Ланец на врата ми, бебе! Най-добро MC за 2012-та. Няма да ви кара да чакате, извикайте силно за Алекс Би! Аз съм MC от дете и пиша текстове и рапирам. Най-големата награда за един рапър е Best MC. Летен хит за 2012-та. Благодаря още има за тази награда и естествено да кажа, че основният виновник това нещо да се случи и това да е голям хит. На този човек тук иска да подкрепим графа, който подава ръка на българския хип-хоп. Най-успешен рапър за 2012-та. 100 кила! Учите себе, че по-бики воля. Ще ме по-бими най-мази. Ще ме по-бими най-мази.